Стоп! Здравейте хора, аз съм Симона и в днескашното клипче по-скоро ще направя информативно клипче. Спирам с клиповете. Не, че спирам да правя клипове, но спирам да качвам всеки ден по 3-4 клипа. И искам да си направя график. Така че това видео ще е информативно. И да, смятам всяка седмица да поствам клипове в понеделник и сряда. Може би и петък. Ако нещо евентуално имам материал, може би ще посна и в петък, но дните ми за обработка са вторник, четвъртък и петък, може би. Ще видим. Така. Имам няколко технически проблема, проблеми с кожата ми, с семейството ми, но малко проблеми имам. Заради това, да, не виждайте веждата ми, нали? Да. Малко се отклоних към темата, от темата. Това, което казвам е, че, както ви казах, в понеделник и сряда ще качвам клипове, може би и в петък. А във вторник и четвъртък и петък, може би, ще обработвам клип. Да знаете, защото всеки ден по 3-4 клипа и не мога да си намеря място кой къде ми пуска коментари и така нататък. Да. Само да ви кажа, че другата седмица, цялата седмица, всеки ден ще има влогове, защото ще бъда в Ловеч, на село, из града, с братовчеди, защото братовчедите ми от Америка са дошли. Да, и заради това ще бъдем на гости, ще си изкараме прекрасно. Ние двете с баба ще пътуваме с влака. Естествено, че в неделя ни е влака. Ще снимам клип, не знам как се казва, Plant Vlog. Не е Plant Vlog, защото Plant Vlog мисля, че е с самолет. Напишете ми долу в коментарите как се казва, как да сложа заглавието на клипа, когато пътуваме с влака. Не знам още. В неделя в 11 сутринта ни е влака. Днес ще си оправям багажа, защото утре заминавам при братовчетка ми и оттам ще се качим на гарата. Да, ще има влогове цялата седмица, плюс неделя тази седмица, всеки ден. Правя изключение само за тази седмица и за примерно някоя друга седмица, когато съм някъде другаде. Иначе ще качвам само в понеделник, сряда или петък. Така. Понеделник, сряда са задължително за качване, а петък може би, ако имам някой материал, както ви казах. И да, това беше информацията за канала ми вече. Извинете, че постоянно си сменям името, но не ми харесва. Беше Симона Василева, сега Мони Бомбони и пак Симона Василева. Ще си остане Симона Василева. Искрено ви благодаря за тези 207 абоната. Не си представям толкова много хора на едно място. И благодаря ви, че сте до мен и с мен. Така, ако ви харесват клиповете, дайте едни палчета нагоре. Абонирайте се за канала ми за още и още разнообразни видеа. Ще се видим в следващото видео. Чао! Така ли да се появя? Здравейте, хора! Не! Тъпо е. Какво? Ох, че... Така, хора. Спирам. О, май гаш! Мале, как съм враснато с радиато. Здравейте, хора. Спирам с клиповете. Защо? О май гаш! Защо се утрям? О май гад! Последен опит. Здравейте, хора. Спирам с клиповете. После какво беше?